Хайде ти ще бибри. Не. И какво правиш, бе, не, бе? Къде са враните? Хайде. Търси гаргите. Тук. Браво на момичета. Браво. Бибре. Хайде. Тичи. Къде е Неро? Неро, тук веднага! Абе ти чуеш аз на кого говоря? Ела тук. Ха-ха-ха, видя ли? Тук не слушаше така. Не. Ко се маскирал, бе? Не. Къде си, бе? Мистер Брауни? Тя не се вижда. Ето тук долу. Търси, Неро, търси. Къде е? Търси. Къде, бе? Абе, търси, бе, мушмо. Либре, търси, моето момиче. Търси. Къде? Къде отиде? Нено! Къде? Къде е Нено? Нено, къде? Къде, бе? Давай, копай! Къде си, бе, Ненчо? Ненчо? Кой иде? Кой е това тата? О, бибре. Къде си, бибре? Бибе, Леоно. Къде си? О, Рен. Къде си, бе, Рен? Неро! Ти какво мислиш? Какво се размисля? Бибе! Пенчо! Не! Ела, Неро! Нено! Какво става, не? Търси, момче. Търси. Никой намери, нищо не намери. Бибре. О, бибре. Къде сте? Кухи леки.